Здравейте хора, днеска си играем Granny Chapter 1. Аз съм Васко и днеска си играем тази игра. Си играем на... Не знам на какво да игра. Аре, чаквам и почвам. Старт! Добре. Чакам да се зареди и да видим какво да правим. Ден първи. Абонирайте се и дайте един лайк. Червено. А утре мога да играм друга. Излизам. Идвам до... Да. Ай, пух! Той ме захапа! Оле, громната Грани! Бягай! Върти го, бе! Къти се в кръг! За колата! Айде, Грани, не ме прав нищо! Бягай! Горе! Добре, тука, вътре, затваряй! Взимай това за коколатова! Това е околоматова! Взимай! Влизай вътре, давай пълно газ! Пълно долу, влизай! Тя май мощта и не знам. Се видя. Добре. Идвам тук. Чакай. Какво стана? спра. Добре, влизам. Така. Много е червена, да. Кола. Как се карам? Аз не... ако този човек е малък, как се кара? По-лека да падне това, в запката. Нещо. Грани ще убия. Как преш там? Оттам ме чака оттам. Айде, бързо. Горе, качу се горе. Но да ме фани краката. Качу се горе, стълбите. Оттам. Тук. Скафака после има. Пришлите. Взимам ги. Що пък не? Горе пръстях. Добре. Утре, когато се приберат от сиреще, си играе господин Мит. Ще видите. Чакай, утре пък не сме на училище. Добре. Почваме да играем. Добре. Хора, взех книгата, взех това нова и взех ключа на Грани. Утре си има втора част.